командерия Свети Свети Константин и Елена към ордена на рицарите тамплиери на Йерусалим, съвместно с община Пазарджик и младежки спортен клуб Пазарджик спортува, за трета поредна година събраха деца на различна възраст в парк Остров Свобода по време на празника Бягащи крачета. За трета поредна година организираме това състезание, като основната идея е да можем да вдъхновяваме младите деца от най-ранна детска възраст, да се запалят по спорта, да спортуват повече, да бъдат на открито и най-вече да можем да ги усмихнем. Ние всяка година успяваме да привлечем все повече и повече нови състезатели, което е голяма гордост за нас. И по този начин считаме, че нашият проект е много успешен. Планираме да го правим още доста дълги години. От всички участници в състезанието на финала се класираха най-добрите 10, които трябваше да се състезават помежду си за първите 3 места в надпреварата. Бих искал да благодаря на всички родители, които отделиха от свободното си време днес да доведат децата си, за да бъдат участници в нашето състезание Бягащи крачета. Благодаря ви сърдечно от сърце и на вас и на вашите деца. Всяко дете получи грамота за своето участие. Искам да поспортувам и също да подишам чист въздух. Защо е важен спорта? Защото спорта ти дава сила. Ти тренираш ли нещо? Да. Какво? Плуване. Искам да участвам и да победа. Защо е важен спорта? За да имаш сили. Ти спортуваш ли? Да. Какво? Народни танци. Защото спорта дава силата. Ти тренираш ли нещо? Да. Какво? Футбол. Трудно ли беше да тичате толкова и ти спортуваш ли нещо? Спортувам тенис. А защо е важно да спортуваме? За да е здраво тялото. Емоции от спортния празник имаше не само от децата, но и от техните учители и родители. Смятаме, че наистина спорта е здраве и това дава един добър пример за децата. За първа година ли се включва вашето детенце? Да, това са мои възпитаници. За първа година участваме. Те са много доволни, много развълнувани. Надяваме се инициативата да продължи, защото наистина е страхотна. Смятам, че е полезно за децата. Те се включват с голям интерес. За първа година те са първокласници, аз съм другият учител в целодневна организация на учебния ден и радваме се, че взеха участие. Миналогодишният победител Кристиян бе решен отново да се класира на първото място. А ти обичаш ли да спортуваш? Да. Какъв спорт обичаш? Футбол. Да участва трета година, миналата година стана първи, взех златния метал и да дойдам още един път да се забавлява, дай Боже и да спечели. След финала имаше томбола с награди, които председателят на младежки спортен клуб Пазарджик спортува Ренета Камберова раздаде на малките спринтьори. Страхотно състезание, изключителна организация, поздравления към ордена на рицарите тамплиери на Йерусалим. За трета поредна година правят един страхотен празник за децата. Важното е, че те са доволни, усмихнати, щастливи, родителите също. Така беше доста сериозна надпреварата, дори за трето-четвърто място имахме фотофиниш, гледахме на три камери, реално толкова беше равностойно. Равностойно бе представянето на всички бягащи крачета, а организаторите се надяват да бъдат толкова успешни и следващите издания на детския спортен празник.